Санта, блядь. HM Records. Так, се сада 6 градус, todo da калата, пуши да халата, кралато е палата, жда дора на обата, кимия на албата, ме гиран чези дар корирало мечемо на талпата. Короче, Москва не Сочи, каро крајна, неки мотори рабочи. Очень, махар санда е рузиторик, вахте холи на дором, баро е хамука до кори. Се нема на фърът да разнека даст, неки хичка рая кафо на запас. Пеш бежи бакаш на фаса и дуде раз. Тау наши део лева тера хаст. Тау наши део лева тера. Тау наши део лева тера. Тау наши део лева тера. Бъги на фаста бъжах гаста киша молой ме занада тори лой. Влазне хогас хати отдама мета над бой. Чокади бобой ги джорав саломатит. Дофиди га отдамой солима ги катит. Бутър санат, висионака ганат. Хата бъка хърмат, ки ме разсад на обад. Дудмека на капат, йордам на метат. Векенен бомба, ма Mortal Kombat. Реп има онбак, тори тронда. Да любой фронтам, моме броем. Зид катит, токи пашай може ай. Зиндагит, ендорфин, буйо дахун. Гап кати отдама алтон даме шабакун. Те пачата баро бар на кич вах баку. Челики байна мета мъдна бар от баджой сул.